И какво става, хора, аз съм Роналдо БГ и днес ще снимам втори клип на FIFA 15. От 10-та дивизия до първа ще правя клипове. Ако не се изтри FIFA-то ли? Айде, това гол ли ще? Не, вратаря спасява. Да, то сподзех топката. Няма ли тъче? Аз малко като... И ще проби. Ще проби. Бързо, бързо, бе! Бързо, вратарча. Браво, а така. Сега. Тройна комбинация. Давайте. Браво, бе! Сега отива, мачкай ги, момче. Мачкай ги. И... Памица, значи, бе. Какво прави това, бе? Аз сега... Хора, този клип аз ще бъде първо. Това, защото ти мога вкарам гол, бе. Са тия, бе. И айде гол. Това е гола. Това е гол на живота. Ако чуете, че малко съм... не съм хренала, тъкмо сега ставам. И, нали, преди... Тъкмо сега ставам и всеки път имам разсоли. И гарото е присъхнато. И тъй, че да, добри си клипа. 21-та минута. Чак ще ви, ако мога, чак ще ви покажа отбора ми. Аз съм го... един приятел ми го... брачет ми го подобри. Моя брачет. Имам си един брачет. На име Звяр Василев. Звяра Василев, да ви кажа, че ми е брадовчет. И той ми го подобри. А не да го сме приятели, Монстър БГ. Хора! Ту е гола. Не само като гледате, аз мислех, че натискам шут. Да шутам, ама аз съм натискал пас. И пак пас и шут. А най-накрая видях шута, хора. Най-накрая. Нали, мислех, че ще натисна шут. Аз съм натиснал пак пас и шут. И вкарахме гол. 2-0 за нашия отбор. 33-та минута. И по 3 минути. Не. Така. Добре, това. Там шут, нали? Айде. Sorry, my friend. Няма гол. Да, той ще подам. 3. Главичка, бързо! Така. Бързо се подават. Сега натиска. Бързо. Нямаме минути, бе, момче. Момче такова. Ко прави? Кора ви кажа, GG първото по време. Първото по време не можаха да направят нищо, ама ни можаха. 2 гола вкарахме. И мисля, че ще изпечелим. При живота си или съм... Айде, взех ти топката. Чакай, бе, съдя, той има бута. Ама че заведих, няма фал. Има, изведихте се, дигнахте пък. Мамицата ти, бе, мамицата ти, Ето. И браво, е! Аз сега тръгвай. Подай на бързака, бабо стара. Така. Тръгвай си. Бързо, пасливо. Бързо. И... Защо такъв пас му подарах аз, бе? Беше открит. И аз го правя. Паса на мене.
Аз пък какво правя, бе? О, басиратата е! Давай, моето момче! Давай! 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 Гол! Айде! Ето е голът! 3-0 за нас! Той да вкара 2 пъти, ще го правят. Че брат, ако чуете, че правя нещо, значи се разтягам. Пепеле, 65-та минута. Не искам, хора, не искам да изкарам жълт картон. Ако изкарам жълт картон, няма да мога да играя. Просто ще сменя с някой друг. Добре, давай. Ай, сега му пасна. Хайде да видим какво ще направи. Браво е! Браво е, моето момче! Браво е! Вижте, хора, за 3-ти път отбелязва. 4-ти. Просто, вижте, готин шут, нали? Той ме попречва, шутам, спасява, шутам и хайде гол. Той вратаря беше на земята и аз шутам нагоре и гол. 6-минутно клипче, сега ще стане 7-минутно, по-добре да ви махам рекламите и 74-та минута. И дри! Няма да изкарам жълт като да и че ще му взема чисто. Ама няма червен, нали? Що е? Ай, стига, бе! Първа игра, първи червен. Ай, стига, бе! Ай, стига, бе! Що имам червен картон, бе? Ама другия, що няма червен вместо това? Знаеш колко е добър? И си кажа аз на вашата работа. И си кажа, бабайка. Тръгвам се напред, как искам. Гол! На FIFA 15 долу ли са ти вкарат гол? След крак ли ще здесь? Какво да ви кажа, хора? GG. 8-минутно клипче, 84-та минута. Имаме последна атака за последен шанс? Не. Значи, печеля. Ето. Аз зато я избих. Защото тя за последна атака. Аз докато чута, то ще свърши. Няма се занимава. Добре, бе. Спечелих. 5-0 ги бихме. What the fuck, е? И хора, набързо да покажа отбора ми. Ето това е отбора ми. Мисля, че е доста добре. Само трябва да сменя Сталин Германия. Тъй ще стане работата. Хубав е, малко не е хубав отбор и да отворим този пак и ще свърша клипа. Ако има лакс по време на клипа, съжалявам. За китовете. Ще сложим
Бързо. Хора, май клипът ще бъде 12 минутно. Чакайте, хора. Чакайте. Добре, какво има сега? Ай, биси майката. Сори, че послувам. Чакайте, хора. Кит. Не, да. Да. Пазили до врата. Кой да ви кажа? Вратаря ни е нов. Да е туша условия в контракти. Много са пазили. Те баш много ни е, все пак повече. Айде, последен пак и трябва да свършам клипа, защото вече аз не мога да издържа. Хора, този клип не знам колко ще стане, ама това е последен пак, заклевам да са. Последен пак. Добре, бе. Пак трябва да сменям играчите. Ко става тук, бе? О, той е кит. Задължително си го сложа. И ако ви е харесал клип, сега ще кача третия клип. Ако ви е харесал клипа, оставете по един лайк и се абонирайте за моя канал. Това беше всичко от мен и чао!